след като всичко около рецептите би трябвало да е ясно, сега домакините започват с първата гозба, специално за Гергьовден, пълнена агнешка плешка. Първата рецепта, която ще направим, е подготовката за пълнежа за агнешката плешка. Слагаме дреболийката, шкембенцето и чревцата да се сварят. Айде, бабо Мими. Слагаме. Така. След това си подготвяме агнешката плешка за пълнене. Трябва лекичко да я отворим, за да можем да сложиме в нея оризчето. Много внимателно работиме, защото има вероятност и да я скъсаме. И след това с ръката съвсем лекичко опипваме самия отвор. По възможност трябва да бъде по-дълбок, за да събере повечко ориз. През това време баба Мими трябва да нареже наситно чесънче, кромит. И аз сега, че си надруба чесънчето, кромитчето, морковчето, да ми е готово всичко, след като стана дреболийките, че нарежеме и них и че направим дроб сармата. Тая работа, която работиме, иска две, иначе не може. Една сами не може да го направи това. Едната трябвува да държи, да подпаре, другата да навпава. Стига толкова чесънче. Сега си дробиме и кромита. И малко от стария чесън. Стария четуриме, за да стане по-вкусно. С ръката на пипане преценяваме отвора докъде да бъде. Екстра. Вигам, стига толкова. Добре. Така. Надробяваме морковчето на съвсем ситничко. Ето, това е достатъчно. Сега джоджана, пресния, си го почистваме от дръжките, да може да бъдат само листенцата. То па и в много подправчи, като натуриш. Да. Па не в много ободе, то си е в много вкусно месото. Не е нужно да има в много подправчи. Варенето на дреболийката трябва да стане за около 30-40 минути, не повече. Защото след това в самото агне продължава готвенето. И внимаваме да не кипне. Готови сме, бабо Мими? Магданосчето и сме готови. Милово? Айде. Винаги се таковаше курбани на Бджерджон. Да, и задължително агнето мъжко, бяло. Мъжко и бело. Да. А пък като се закола ягнето и се гледа по сърцето. Ако задържи кръв в сърцето, значи, че е богата годината. Реже се на ситничко. В един дълбок съд слагаме малко повечко олио. Ето така, да има. И започваме морковче. След като се запържи морковчето, слагаме стария кромит, чесъна, пресен кромит, пресен чесън, също малко да се запържи. Да се кавардиса. Да, да се кавардиса. Всичко е обръкано, готово е за... Всичко е на око. Ето, слагаме дреболийката. Айде и другата. Почваме и нея леко да я запържваме, да я кавардисваме. Палко зная колко е вкусно. И винаги, когато се готви месо, щом заври, се слага малко сол. Да. Солта си даде друг вкус на месото. Така. Като вземе сега това, специално дреболиите. Сега вече на този етап, да. Леко се запражили. Турете солчица, за да ви е блачко. Слагаме малко магданосче, пресен джоджан и малко черно пиперче. Ето така. Чудесно е. Чудесно е. Така. И ориза не се мие. Да. На 2 чаши ориз, 4 чаши водичка. Айде, готово. Така. На сол, черен пипер, Немате на подправка. представа колко е вкусно. На подправка. Чудно. Добре.
Айде сега да вземем да го напъниме. Така Ето се какво учи за сме малко. Отворили. Отворено е Има си чудесно. дупчица. Сега малко така солчица да сложим. Отиде по-вкусничко. Така и почваме да пъниме. Я от съм левичар. Тук, добре, айде сега. Ай, я че дръжа, па ти пъни. Е така. Пълним плътно. Целият отвор, що сме отворили напред, трябва да го напъним с рис. Браво, виж колко хубаво сме отворили. Внимавам и да не го скъсаме. Зато цялата тавичка ще се обере. Да. Това ли да е? Виж, за да може и да се зашие даже. Че стана. Така, браво. Чудесно, виж какво хубаво стана. Трябва да внимаваме да не скъсаме. Какво хубав шеп му направи. Взимаме си вече готовата плешка. Така. И малко солчица да си Малко раснеме. сол. Хубавко така. Да капна вам така яш. Мажем плешката обилно с масълце. Сега обърни другата страна. Така. Така. И отдолу ребърцата. И да ни остане масълце, слагаме върху плешката. Слагай. Няма да турим всичкото. Така. Се, фолиото. Фолио. Сега си завиваме обълтавичката с фолио. Ето, по ръба. Нашата плешка е готова. Айде, бабо Мими. Айде, с Бога напред. Айде се затваряме капако. И така. Минимум 3 часа. 3 часа, 2 часа и половина, 3 часа минимум. След 3 часа заповядайте на печена аглешка плешка. Харесайте видеото и се абонирайте за нашия канал сега, за да не изпускате кулинарните пътешествия в гозбата на България.